Само заради този градски транспорт се струва човек да си купи кола, да знаеш. Знам. Ще заминем четвъртото лово перон в 12 часа и 45 минути. На чист въздух съвсем ще го забрави. Мене, ако питаш, не трябва да се бъркам. Ама не те питам. И какво ме е харесала толкова? Ами питай нея. Две пакетчета. Здравейте. Благодаря. От кого ли няма стихове тук? Само от нашия поет няма. Аз писах на дядо, че имам шестици. Да не ме излоиш нещо. Благодарим за 5 лева. Другия път ще му напиша двойно писмо.